Днес ще готвим баница. За нея ще ни трябват 4 яйца, 400 грама кисело мляко, 300 грама сирене, масло, кори за баница, сода и олио. Правим сместа, аз ще я направя в тая купа. Слагаме яйцата първо. Бутна 2 вази върху яйцата и следователно те се щупиха. Аз ще добавим млякото. Така слагаме. Сега ще добавя 300 грама сирене и сега ще разбъркам. И така, мисля, че е готово. Сега ще сложа малко сода, може би една щипка. Мисля, че е готова сместа ни за баницата. Ето така изглежда, само да не я разсипя. И ще ви покажа корите. Подмазала съм си тавичката, ще използвам ето такава квадратна, която от самата фурна. Намазала съм корите с олио, като си нарязала маслото. Ето така. Нареждаме ги. Сместа също трябва да я разположим ето така, до края на кората почти. И това е последната четвъртата кора, която наливаме. Между другото, тази рецепта я видях от черешката на тортата и много ми хареса, защото има масло, много масло, начина по който се прави. Баницата е готова за печене. Сложила съм едно разбито яйце отгоре, изсипах и го разнесох. После сложих още масло. Слагаме я в фурната, която е предварително загрята на 180 градуса за около 30-40 минути. Ако отгоре тръгне да загаря, слагаме хартия за печене, докато е готова. И баничката е готова. Изглежда много добре, точно както хората викат, искам да изям една мазна баница. Ето я. Вкусотия.